Дай напред сега. Тук той е издал Богодух. Да. Тоест беше Той е, да, за зимен е бил. И... жертва. той има някакви 10%. Да, ма не като миналата година, нали? Миналата година 140. 40. 40 останах. И то полуживи. Че меда сигурно са го вземали и другите. Те си ги нападат. То не е само това. Смисъл? Някой е бил по-слаб, някой по-силен, друг го е нападал и му избива ги и им взимат меда. Самите семейства. Ясно. Но това е капитализъм. Но това е по-нормално, отколкото да се отроват, нали? Да, това си има в природата. Това си е част от техния живот. Това си има в природата. Така. Докато не има в природата да ги пръскат с отрова. Да. Човека явно не има в природата. И не само пръскането. Те казват, че и тия GSM ретрансаторите, клетките, деца ги объркват. Навигацията не може да се приберат след това. Тук не е имало нищо. Не е имало нищо тук. И то беше и на страни това. Да, ама аз ми се видя, че той май има. И той май не е, той не е. Той напред капака беше. В смисъл, то не е жив от преди. Не е имало въобще. И тук не е имало. Той е бил и назад. Не сме се разбрали така. Те не излизат. До тук една излезна отвътре. До тук колко са? 6 от 6. Супер. Да, да виж калинките къде е взимало те. Някъде са нагнили отдале. Аз съм бързак. А къде беше лютия, бе? Там някъде ли беше лют? Да, не е люд вече. Явно смени майката и се опри. Горе в кишето. Хващаш тук така, хващаш тук така и това тураш тук. Те тук. Да не излизали пчелите. Така няма излизат пчелите и го оставаш така. Тук след това слагаме колкото искаме. Разбрали ме? Не знам дали има смисъл. Как няма смисъл, ако ги оставим така, че излезе? Няма да излезе. Ние един махаме бързо и тураме. Не, бе, режеме парчето, махаме преградата, слагаме и затваряме. Обаче да не излизаха. Той защото седи тук и пука. И тук майо. И тук има нещо. Тук има мишка. Мишка ли има? Тя ги е унищожила. Откъде е влезнала? Отзад. Дъното се отворило. Къде е гнездото? Виж на мишката. Тя виж как е опапала там. Да, там беше гнездото. Къде? Язък. Това е мишката е враг на пчелара. Топличко, сушина, си прави гнездецето и си живее. Младене, гледаш ли отвора на хранилката да не преместиш? Да. И ги наместил, имаше няколко нещо. Кой? Той е в ремонтиране. Той е. Да. Той няма пчели у него. И мало е, обаче отзаде виж дъното как е увиснало. Отгоре има една, ама тя не... Има. Те се чуват, аз като удара. Сестрите правят бжж. Жушкат.
Има ли? Да. Тук, какво беше брат ми, тук рови, излезнах и го налетях. Има тук. Ей, тук има. Тук ли е склей? Да. Уплътняват. Какво се казва? Клей, прополис? То е едно и също. Прополис му е... Латинското има ли му е прополис? Отвори. Иначе... Отвори. Има ли тук? Не знам. Би трябвало да има. Да. Ето. И? И правиш, що знаеш повече, Да. няма да излезнат. Добре. Това на ония специалист отзад го обясни. На кой? Дед върви след мене. Не ли? Ама ти като го направиш това, той ще напълни тук. Това, тук и няма да излизат сега. Денчо, що не си сложиш такова? Искам ти Бул. кажа, че... За да му водата. Искам ти кажа, че... За сега само ония там мишката къде е. Това има ли? Да. Общо взето... Така, ако е... Направете това, Се което втет... това го вземи. Абе, го нали върви след мене, сега зор да правим. Добре, защо трябва да си осложнявам живота? За да може да е по-качествено, иначе това с пушалки, с това... Ама какви пушалки? Две пушалки, бе. Ма той слага, маха проявата и затваря. Какво толкова? Ама ги слага назад, така че ги слага по-напред. Колко? За 2 сантиметра. Много е важно. Няма да видиш. Чак отпред се, сега ще назад. Тук ни снима Григор как се караме сега. Каза тия пак. Това е част от живота. Нали? Гарантията. Да. И една псовня не е излишна. А, псовнята, да. Псовнята е много важна на моменти. Вика, ако не си българин или сърбин и ти падне тухла на крака, не можеш да реагираш. Как беше мокра ливада? Мокра ливада си е това и сега си. Не беше, ми си е, беше и сега си е така мокра ливада. Не, Правили се го като нива. Sony World правят някакъв конкурс за аматьори и професионалисти фотографи. любители фотографии. Не само, и професионалисти. И наш българин печели с две снимки. Едната е тука, Едната от плана. снима Параклиса на залез. Слънцето се вижда е там точно. Другата му снимка е от плана, има пак такъв Параклис. Аз не съм ходил там, не го знам. С тази снимка тук, както е снимал на залез слънце и Параклиса на фона, печели наградата на Sony World. Гледам тук две момчета и две момичета под на 20 на години, а ние сме трима, трябва да проверим младен. А те отиват тук и няма къде да си остават дрежките. И аз реках, тук ще направим една маса с пейк. И направих маса 4 метра с 4 метра пейки от двете страни. Идва на Петров ден, защото Павел и Петър е една дата се празнува. На Петров ден идва народ тук, идва попа Стефан, сега е друг, тогава беше Стефан, и вика, бай Йордане, дай да ти стиснем ръката, тук много хубава работа си направил. Аз съм атеист, аз съм направил на църквата нещо. Това няма никакво значение, що да не направим, аз заради хората съм го направил. И аз рекал, Стефане, не ми стиска ръката, ами бръхни урасото и извади 200 лева, аз толкова съм дал за материал. И то леко прибра ръката по край расото и не извади 200 лева. Знаете ли вица за попа, дето паднал от лодката и се давил? И уния от лодката ви казали, дело попе, дай ръка. И то не дава, обаче се дави. Един е рекал на тия дет посяда, кажи му, на ти ръка. И той аз, дядо попе, на ти ръка. И то, оп, попа подал ръката и го спасили. Той е свикнал да взима, не е свикнал да дава. А тая пейката горе при изворчето, вие ли сте я правили? Ние трябва да проверим младен кой да направи. Само, че там можеше да направим 4 метра, ние направихме 3. Но не сме сбъркали, да. И там идват хора. По-миналата година дошъл някакъв баровец с една напудрена мадама и разположили се на масата и аз минах. Да ме викам, да ви е сладко, добър ден, благодаря и си отидах. Свърших работа, какво имахме пчелина, се прибрах.
На другия ден отивам. Къде не се изради на масата само? Абе, не можа ли да си припереш малко, бе? Не можа ли да забършиш, бе? Не можа ли? Кирчета, най-лоно пликчета. Кой ще ти ходи по тебе, бе? Кутийки. Каква е тази тъпотия, не знам. Какви са тия хора? Значи може да ползва, не може да си събере буклук. Аз между другото сега на влизане в Ковачевци снимах буклук. Хората си изхвърляли там. Ма това не са нашинци, да знаеш. Това отдоле с натоварят от самокосските села и дойдат тук с пръти го изсипат от колите и си идат. Ковачевци не е. Ама Той по-нагоре, там където е... Не бе, по целия път има. Да, да. И канавката, от самата канавка. Ма не, той в цяла България е така. Да. Ама защо да е така, бе? Какво пречи, бе? Аде. От самите канавки ги фърлят. Пликчето, как айде. Това в Германия, ако се случи и те гепнат, ще ти свалят 3 кожи сигурно. От глоби. Знаеш какво ми разправяха? На някакъв българин му тече колата отдолу капе, нали, масло. И съседите се обадили, дошли от пожарната, изчистили го и му дали сметката. Еми да. 250 евро. Колко струва? Ама ти усти, аз пък имам на един мой колега, брат му, той в Германия живееше, сега вече не. Спрел отвънка пред къщата, пред къде живее. На края на месеца си взима заплатата и с заплатата му върви фиш. Няма да ти връчване, такива изпълнения. Директно от заплатата, Вайбъри, така ли? Директно си му идва фиш с заплатата. Си му идва фиш. Ако ви кажем тук, той ще ви каже. Каква угър са направили и какви, ако води, бедна ви е фантазията. В родарите ли? Не, има тук една група, те си ходят на Ераковици хора. Цяла седмица правят джипове, после си задържат да е страшно. Не, това си е хоби. Да бе, естествено. Така се и разбират живота. Аз не мога да разбера тия, дето карат мотори, ама... АТВ там, такива кросове. И това е краста, вид На краста. шосето, значи, пазете моториста. Абе, как да те пази Това е много мотор, като хубав ти не знак. се пазваш, ти не се То пазиш. даже не е знака ми табелата. Ще врещиш, бе, не, да не съм изкопал тази дупка я. Ти язък ти заминето, виж. Да, ама щати, колко беше кал, не се виждаше въобще. Е, да. Тук не се виждаше, сега пак се не вижда, ама не толкова. Ресьорчета на понеделника. Как се удари? Как караш, бе, човек? Значи тук тавана е нисък и се биеме главите отгоре. Ами, навеждайте се, бе. Ти караш. Гъста се връща по него. Да, то ще остане му дьола. Дедът ви е като българския войник, не знае назад. Напред, кръгом и пак напред. Напред, кръгом и пак напред. Не оставяйте.